Аз съм Али Долсън и сме много пекни. Аз съм Яница Иванова и отново сме много пекни с Али Долсън. В знак на нашето приятелство и БФФ-то ще чупя шише. Имам 10 опита. Добре. Да, почвам. Добре, не го шупих, Али ми носи шишето. Добре, ще го... Гледа дали е спукано. Не е спукано, дръж. Защото... Дръжма. Да. Има вода. Чакай да се спия последната глътка вода. Разбира се, без капане. Къде без капането? Тук е отраскано. Дай да кажа. Втори опит. Не става вода! Албена си щупи в камъка. И ти го щупи в камък. Не съм, това е моето! Щупи го в камък. Не искам. Добре, не става защо? Не го чупи. Ако рязко го фърлиш, може и да стане. Не, трети опит. На 10-тият опит вече ще пробвам да щупи някой в камък. По-добре не сядай. Заболяли те? Не виждаш как ме боли вече. Аз ще гледам дали се е щупил. Не се е щупил. Обрала, много съм добра. Това беше пети опит. Не. Какво е това здраво шишето? Куин! Бах си здраво шишето. Шестият опит, седмия. Малко се щупи. Ау! Ето тук. Ето тук малко се щупи, уважаеми зрители. Но не се пукна. Добре, щупи го в ония камък. Цели са в камъка. Осми опит. Не. Ама казах ти. На 10-тия опит. Казах ти, хвърляш, удраш и то пада в камъка. Да, на 10-тия опит. 9-ти. Последен, 10-ти. Хвърли го в камъка. Раз, два, ти ще хвърля в стената. Гледайте разбиването. Ето го шишето. Дай, още искам. Тарарарам. Да, искам още да се чупя. Не, Али! Али, моля ти се, дай. На. Ето го шишето. Хей. Ето го шишето. Хей. Ти падна стъкло. Чакай, че и аз тук трябва да почиствам. Къде се крият тия стъкла? Ето, намерих едно. Как го хвърлих, това ще е? И да се нарежат хората. Да не съм им аз виновна. Това бях. Чакай, ами имам това.